Так почваш така, то нищо не се вижда, май. Ага, не се вижда. На дисплея всичко се вижда, то веднага камерата се нагажда според условията. Свети. Да, знаеш колко са го... И ти знаеш колко готино се вижда, направо... The best of LED display, да. Да, не знае. Ти сега си пази силите за там, не се занимавай с Да не говоря. глупости. Да не говоря. Да, някакви, знаеш какви черти, като двойния меч на Дарт Мун се получава нагоре и надолу. Знаеш колко готино, да. Снимаме видео. Unplugged. Знаеш какви готини цветове се получава, гледай, някакъв престъпник там, да не Какво правя? Е, това е видео. Ау, какъв ойл тицец. Супер, браво. Тъй ще тя. Колко време издържа това нещо? Кое е? Да снима. Не знам. Колко издържа? Снима постоянно. И това ма кефи, че снима постоянно, че Дай да каза да говорите сега. Не, аз ще бутаме, така ми е удобно да бутам. Дай ще снимаш, бе. А, добре. Ей, къде тръгна, ей, чакай. Или пада? Кое да пада? И падало, мая. Кое да е падало? С фар. С него ли беше паднал? Оня фар беше падал, предния, да. Ма с него? Да. В момента снимаме Ред 4. Филм на ужасите. Някой, ако не знае кой е Ред 4, да му обясня. Двойката гледа, бе? Кой? Невидимите двойката гледа, бе? Невидимите ли? Заменимите. Него не съм. Ама на Замунда ли го има? Да. Гледай само първи.